Готов ли си? Този март Дисни ви кани на най-магическото събитие за годината. Отиваш в двореца. И са много удобни. Аз съм обикновено момиче, не принцеса. Преживейте обичаната история. Трябва да тръгвам. Както никога досега. Не мога да карам, аз съм газон. Защо избра точно тази? Пепеляшка, 13 март само в кината.